Здравейте! Казвам се Ивайло Ангелов и съм изследовател на хищни птици в Националния природонаучен музей. В голяма част от времето живея в град Маджаро в източните Родопи, където работя и към Българско дружество за защита на птиците за възвръщане в природата на изчезналия черен лешояд. Околностите на Маджарово и село Студен Кладенец са някогашни подводни вулкани. Тук географските характеристики комбинация с традиционното екстензивно животновътство благоприятстват за поддържането на високо биологично разнообразие. Освен невероятно красив, район на Маджарово е и гнездово место обитание на 16 вида хищни птици. От тях най-емблематично ни са белоглавите лешояди. Преди десетилетия те са били на ръба на изчезването, но благодарение на интензивните консервационни дейности вече наброяват около 140 двойки. Наред с мониторинга на популацията, основна част от моята работа е именно осигуряването на безопасна храна за санитарите на природата. Почиствайки труповете на загинали едри животни, лешояите извършват безценна екосистемна услуга. Така, от една страна, те предотвратяват разпространението на зарази, а от друга ограничават числеността на хищните бозайници, включително скитащите кучета, като така изпълняват ключова роля за равновесието в природата. От малко повече от 10 години имаме щастието в района да гнездят и двойка от също увеличаващите се в цяла Европа морски орли. Но сред птиците, нареч с лешоядите, един друг вид орел е истинската емблема на планините. Това е скалният орел. И той е любимата ми птица още от дете. Дълги години не вярвах, че съм достоен да работя с този невероятен вид, за изследването на който до 2021 година липсваха целенасочени дейности в България. Тогава имах щастието да започна докторантура в Националния природонаучен музей и посветих следващите 3 години на картиране на популацията му в страната. Това ми даде възможност да обиколя някои от най-закътаните и магични места в планетите ни, където въпреки всички заплахи от страна човека все още оцеляват двойки скални орли. 3 години по-късно, когато дойде време за защитата ми, вече имахме информация за съществуването на 91 двойки скални орли. Те може и да звучат като доста, но се оказа, че са двойно по-малко от съществуващи от тогава оценки на числеността. Освен това, сред птиците в двойките имаше необичайно много млади орли с остатъци от младежко оперение, което е индикатор за повишена смъртност сред териториалните птици. В допълнение, като незаети бяха установени и над 80 гнездови територии, които вече не се обитават от двойки. Три са основните заплахи за този върхов хищник, които ограничават числеността му и те са все с антропогенен произход. За възрастните най-опасно е незаконното използване на отровни прибамки за хищници, докато скитащите млади птици са по-застрашени от смъртност по необезопасени електропроводи и незаконен отстрел. Част от изследването беше посветено и на първо за Югоизточна Европа поставяне на фотокапани в гнездата на вида с цел изследване на гнездовата екология. Част от резултатите бяха представени с плакат на конференция в Казахстан, посветена на орлите на Палеарктика. Но елате с мен за кратък поглед на това как може да изглежда един теренен ден в работа по изследване на скалния орел. Давай сега. С Ники сме в едно училище. Ники е брат ми. И Ники ще става пети клас. Аз трети. И развълнувана съм. Харесва ли тя си оператор? Да. Измества се това. Днес използването на дрон с 7 пъти оптично увеличение не позволява да надникнем в гнездата на скалните орли, така както никога преди.
Чрез него документираме гнездата на орлите в изоставените от вида територии. Технологията вече не помага и в заснемането на слабо познати аспекти от биологията му, като например тук, където при първото ми приближаване с дрон към кацан скален орел установихме поведение на къпане на скоро излетяло от гнездото малко. Ще продължавам да търся скалните орли и да използвам магията, която те носят, за да направя по-силна осъзнатостта ни за това, че колкото по-добре разбираме природата, толкова по-пълноценен живот ще имаме и самите ние. Благодаря ви и до нови срещи!